Здравейте, приятели! Днес ще опитваме сокове. Тя да познае какви вкусове. Какви са вкусовете, нали? Да. Да, днешното предизвикателство на Ева ще бъде много интересно. Сега да видим какви софчета мама е купила. Опа! Ева трябва да всяко сокче ще го опита и трябва да се помъчи да познае какъв е сока, нали? Да. Да видим колко ще можеш да познаеш. Така. Давай сега да видим първия сок какъв е. Полейкичка. Можеш един път, два пъти. Бананово сокче. Yes! А мирише ли през сламката, че е бананово сокче? На някой дет не може да ги познаваш, може така да правиш, като помирисваш. Не, не мирише. Добре. Сокче номер 2. Хайде да видим. Първо мъничко. Така. Миришеш ли? Не ти мирише. Пини малко, дръжи го тъй в устата, можеш да жабуриш, примерно. Пила ли си го някъде? Опитвала си го, но не знаеш. Добре, хайде да преминем към следващото. Да, после ще се върнем на това. Я да видим това, ще успееш ли да го познаеш? Ябълка. Каква ябълка? Ай, сега да видим. Червена. Не. Зелена. Да, тук ни едното ще е другото. Сокче, но го приемаме ябълка, да. Сок ябълка. Я да видим сега. Следващото, това не мисля, че ще го... Череша, горе-долу. Да, по принцип не знам дали си пила такъв сок, затова може да ти призная. Ти си го пила, ама ти си го пила и си мислиш, че е череша, пък то не е череша, другото. Дето пак прилича на череша. Не съм го пила така. Вишна. Ти си пила много пъти вишна, обаче, понеже не знам дали щеш да го пиеш, аз ти викам, че е череша. Ми да, само да го пиеш. Давай сега да видим сок. Портокал. А? Портокал. Как го позна това? Това е моя любима сок. Твой любим сок е портокал? Да. Ай, виж, тук ме очуди, не знаех, че ти е любимия сок. Аз мислех, че е праскова. Ама виж, тук не съм купила праскова. Тук няма праскова. Добре. Позна 4 от 5. Дай сега да се върнем на второто сокче, което не можа да познаеш. Дали ще можеш да го познаеш? Кое е? Какъв странен. Той е смесица, но дори да кажеш едното, ще ти го призная. Има две неща вътре в този сок. Направено е от две плодчета. Ако го познаеш едното, ще ти го призная. А? Круша. Круша? Не. Не е круша. Опитай пак. Пробвай да видим. Жокер? Искаш ли? Да. Така, значи единия плод е жълт, другия е червен. Банан. Единия плод банан. Така. Другия плод какъв е?
банан и сока е на цвят червен. Банан и много ги обичаш да ги ядеш. Да. Мънички са, плодовете са малки. Боровинка. Да, ма боровинката има червена боровинка, ма ти не си яла червена боровинка. Нали цвета е червен? Да. Да. Какво беше сега? Трудно е. Трудно е. Червен плод, дето много обичаш. Малък червен плод. Малък няма там. И да гледаш, няма там. Айде да видим. Ягода. Ягода. Да? Позна. Как като ходим на рождени дни, като пиеш сок ягода, да не мислиш, че е само сок ягода? Ти не си погледа, ти не си забелязвала шишенце. Да. Ягода с банан. Нали така? Те ли? В градината си спомням, си го пих. В градината си го пила? Видя ли? Сега се сети, Да. че има такъв сок. И кой сок ти хареса от всичките най-много? Тук май беше казала, кой беше този? Портокал. Портокал? Да. Добре. Имахме едно голямо шише и аз го изпих. Едно голямо шише и ти го изпи. Щом ти е любим. Браво. Добре. Днешното предизвикателство хареса ли ти? Да. Да? Добре. Може ли да пиш? Дали може? Да, ела да видиш. Какво ще кажеш, а? Сокчетата. Виж как съм ги направила по цветове. Да. Да. Добре. Това беше трудно да го позная. Това беше трудно, да. Той и аз нямаше да го позная. Признавам си. Наистина се признавам, нямаше да мога. Даже и за зелената ябълка не съм сигурна. Не ти я позна. Ти преди много пиеше зелена ябълка. С батко ми в търговище много я пием. Много я пиете, да, и той я обича много. Да, браво. Цял си за един ден. Има двамата, ти сама не можеш, защото много ще напълниш коремчето, ако го изпиеш сама. Добре. Айде другия път ще измислим нещо пак интересно. Ако кое може да напишете в коментар на вас кой сок ви е любим. На Ева сока е портокал. Да видим колко други ще събереме с любим сок портокал. Да. Добре, ако ви е харесало нашето видео, поставете лайк, абонирайте се на канала. Точно така. И чао, чао. чао!